е днес гост на Си Digital конференцията. Леви, здравей! Здравейте всички! Разкажи малко, т.е. я кажи какви са ти впечатления от стартиралата конференция днес? И много само начало, както винаги. Много известни гости са поканили, които винаги успяват да вървят по най-добрия начин. И както винаги, Лебите е едно място, на което първо можеш да се вдъхновиш, второ се сверява с часовника на какво ниво се спрямо на световните стандарти. И оттам нататък вече днес още е рано, предстоят още те първа много готини презентации. Супер! Ти днес ще участваш с своя презентация. Разкажи ни малко повече за нея. Какво точно ще бъде? Днес ще разкажа за това как успяваме да монетизираме UGC. Защото интересно. Е доста голямо предизвикателство. Първо, защото е стартъп, всеки стартъп е голямо предизвикателство да се монетизира. Второ, че е в сферата образование, което се счита още като някакси безплатна услуга. И трето, до дълъг период с време, около 2 години си беше безплатна услуга. И стъпките, които направихме, стратегията и така нататък, мисля, че ще е доста интересно. И ще кажа и реални числа, колко клиенти имаме, какъв процент conversion rate и така нататък. Супер! Това означава, че уча се развива доста добре. Напредваме, да, напредваме. Успяхме да направим този период между безплатната към платената версия, премина много добре. И сега продължаваме да растем. Някакви бъдещи планове да споделиш, някакви изненади, които да предстоят. Бъдещите планове най-готиното е, че оставаме да монетизираме още на момент, в който продукта не е напълно готов. Mm-hmm. Готови са 80% от нещата, които имаме като продукти, вече се продава и то доста добре. И там нататък вече ще предлагаме нови услуги, като упражнения с специални алгоритми, които препоръчват конкретно съдържание за всеки отделен човек. След това ще имаме възможност за връзка на живо с най-добрите учители на България. Те първа много неща. Пазара с частните уроци в България е около 120 милиона евро, който трябва да бъде, както се казва, модерно дистрибутират с някаква онлайн технология. Супер, много интересно. Да се върнем отново на самото събитие, на което присъстваме. Разкажи ми, полезно ли за теб? Успя ли да направиш някакви нови контакти, срещани се с твои приятели, съмишленици? С как протича днес? С приятели се срещнах, да. Пак казвам, тук е място, където можеш да видиш кой докъде е стигнал, защото обикновено всеки от нас е много зает по цялия работник по 10-12 часа. И като се събираме на такива места, истина ми е много интересно моите приятели и колеги докъде са го докарали. Поделяме различни съвети. Той е опит, който може да се подели тук. Няма как да бъде споделен на друго място, а той е безценен. Благодаря ти, Дарине. Това е от мен. Успешен ден. Желай и до скоро. Благодаря.